Какво казваш преди това, че не си го гледал до сега Бенуа Сен-Дени? Не съм го гледал много. Знам, че е обратен гард. Порей, той играе двата града и прав и обратен. Според мен ще го играе целия матч, ма ще видим. Има една много голяма слабост Дъстин Порие. Това, че всички вече знаят реално неговия стил. Ви сега, опитният състезател, това му е, нали, недостатъка, че всички му знаят стила. От друга страна пък опита си е опит. Той е много по-опитен, за сметка на това пък Бенуа Сен-Дени, той пък е по-млад от него, на негова страна е младостта, скоростта. Интересно ми е, как започне матч Корея, дали ще започне с прав или с обратен газ срещу Сен-Дени си. Защото много често хората с обратен гард е много неудобно да играе с друг човек с обратен гард. Ами да, защото реално се застане по малко с такива противници игра. Да. Което е стандартна игра обикновено, но те имат проблем по принцип да играят с това. А и те са на такова ниво, че те могат да си осигурят спаринг партньори, които със сигурност са имитация точно на това, което представлява. 100%, но навика си е навик. И по-рядко е навика да играе с хора с обратни гази. Според мен ще обърне гарда още в началото. Между другото, заслужава поздравления Боби за пореден път организира нещо, което много, много малко други ентусиасти бойни към бойните спортове биха се ангажирали лично. Той присъства лично. Аз това му казах и миналия път, че му е най-големия плюс. Той дойде, първите кафета той ги даде лично. Просто това, тая лична ангажираност със сигурност показва за хората, които са дошли, уважение. Най-вече уважение да речем дори към това, че си станал в 3 часа, за да дойдеш в 5. Значи, вися, готиното на него, че той и той е фен, и той се кефи, и той си идва да гледа. И си гледа заедно с всичко, което си е много готино. Къде другаде ще имаш удобството лично собственика на заведението, на марката, да дойде на масата, да седне при теб и да може да кореспондираш с него? Мисля, той си обича спорт. Да. Той не е случайно помага толкова много хора, просто си обича спорт. То е големият проблем на помагане спорта в България, че ние нямаме закон на спорта. Значи, като бях в Австралия, винаги съм чул, добре, тия хора как имат спонсор? Значи, мой състезател, Лиам, ти сигурно го видя, нали, това малото момче. Да, той имаше 5 спонсора, при положение, че е аматьор, нали, още играе по 18. Знаеш как става? Значи там имат закон на спорта, който ти позволява част от данъците ти да спонсораш някой. И това ти се приспада от данъците. По този начин спонсора дори и малка фирма да си. Някаква част от това да спонсораш някой атлет, който реално това ти е инвестиция, защото той реално те рекламира. И по този начин дори и да си някакъв дете атлет, ти може да събереш 4-5 спонсора. И по този начин захранват и спорта. Разбирам те напълно. Аз като бях в Щатите, собственика, генералния менеджер на хотела, в който работех, каза, че понеже подпомага един спортен клуб, ползва 21% данъчно облегчение. Почна с обратен гард. Доста разнообразна игра. Виж още от за 2 минути колко разнообразна игра изкара. Ма ти дори ако му разгледаш статистиката, ще видиш, че той винаги побеждава по различен начин. Дъстин Порие сега в момента има да наваксва. Почти половин рунд французина си води. Държи средата на клетката, определено води матч. Интересно, че минава през ММА, Муай Тай, кикбокс. Да, просто впечатляващо разнообразна техника. Виж, грамотна защита на клетката. Обратен спрол, кимура трап. Аха, много усилен първо. Да. Даже може да мине и 10-8. Какво трябва да промени Порие според теб? Ами виж сега, значи трябва да се сбие, защото определено се видя, че като върви назад, изостава. Бенуа Сен-Дени играе много, много кораво и много, много стабилно, просто трябва да се напъне, за да играе срещу него. Или другия вариант е да търси засрещане, да смени ъгъла, да вкара силен удар с крачка или някакви засрещащи кикове. Примерно фронт кик или нещо такова трябва да търси. Определено, нали, в матча французина е по-твърд като играч, така че или трябва да го разиграе да търси засрещен крачка назад и да смени ъгъла, или да го засреща с нещо, за да спре тоя устрем, нали, напред. Ще видим. Сега от тук нататък вече почва да играе опита на Порие и ще видим какво ще стане, защото той хвърли много, много усилия за сметка на това. Втората половина на матча
вече отива за сметка на по-опитния. И е, съжаление, излязох прав. Точно го каза. Ти си ясновидец. Сега ще чуем реакцията и от другата маса, съжаление. Просто хвърли сега, всичко. Сега вече като имаме реакция и оттам, гледах да не им пречим на тях какво би казал, като разбитка на среща. Еми, каквото и предполагах, значи наистина, нали, ти точно каза много разнообразна игра, много разнообразна игра, много крав, много разнообразен. Обаче хвърли, много може би сили. Се надяваше да го свърши по-рано и оттам нататък, когато и двамата се измориха, се получи, нали, има три степени на умората. Първата си забравяш геймплана, във втората спираш да си слушаш ъгъла и в третата вече си на автопилот. Въпросът, че той много рано влезна във втори, трети режим на умора, в който спря да е разнообразен и тук вече опита се натрупа, защото опита, тия неща са програмирани вече в... И Коре беше уморен, но въпросът е, че опита му е програмиран много по-адекватна реакция по време на умор. Понеже аз не съм в никакъв случай специалист като теб, но аз съм може би част от общата аудитория. Аз винаги следя, Джо Роган казва в едно негово предаване, аз ти споделих и преди малко. Най-лесното за коментатора е просто да казва каквото вижда. В момента, в който видях, че с дясната ръка започна да прави така сендени, ми беше ясно, че са му се удървили ръцете. От стискането, от клинча, от всичко. Може би наистина прегоря, може би наистина искаше още в началото да е убедителен. Подведе се по всички тези... специалистите го не спираха да го хайпват, да го дигат, че той още в началото ще го приключи още в първи рун. Това все пак е Дъстин Порие. Той все пак се би с някои от най-големите имена и има победи, ако се замислиш, срещу Джастин Гейджи, срещу Макс Холуей. Вярно, когато са били по-млади, но... Опитане. Според мен опита тук спечели. Има среща. И друго, може като геймплан да се разчитали на това. При всички положения, нали, те знаят, нали, че в края на матча Пореше е по-ефективен. Може би умишлено се опитвали да го свършат в началото на матча, когато могат да разчитат на чисто по-добрата физика, като на по-млад състезател. Се опитат да го натиснат, да го откажат в началото на матча. Съжалее, точно в... Когато превали половината на матча и се включи това, което ти казах, нали, просто реакцията на опита. Една прогноза накрая за мейн ивента. Фен ли си на Шон О'Мали? Не. Аз също. Изобщо не съм фен, изобщо не го харесвам. Според мен той иска хората нарочно да го мразят. Виж кога, значи в мексиканската борба, откъдето идват, нали, тия персонажите, още в... В момента, в който решиш, нали, там какъв персонаж, има два стила на персонажи. Технико и Рудо. Технико са положителните герои, нали, добрите, честните и така нататък. Ясно, Рудо са гадняри. Както от английски, да, предполагам. И общо взето, нали, това се прехвърля и в професионалния ММА, нали. Персонажа е, и ние, защото, нали, тези години са открили, нали, че това е начините да станеш популярен и да хората те харесват или хората те мразят. И виждам, че това се пренася в ММА, нали, което е смешно, нали, като знаеш, не, откъде идва като традиция. И определено, нали, Шон О'Мали минава е решил да бъде от дразнещите герои. Каква ти е прогнозата за срещата? Ами, честно казано, не знам, защото е много равностоен матч, но определено стискам палци за Вера да го бие. Чето Вера. Финални думи, заключителни от Себастиан Костов. Гледахме UFC 299. Аз, като гледам UFC, го гледам много изкривено, защото като гледам ММА, нали, тренерството ме е наделя и основното за мен е това, което мой се види. Много интересна гала, много хубави мачове. На мен са ми по-интересни не завършванията ми, надиграванията, така че определено ще много класиви, много интересни мачове. Нали, съпоставка на стилове, съпоставка на стратегии. Нали, видяхме този матч, който гледахме с Бенуа Сен-Дени, с Порие. Финалният матч беше също много, много интересен, с много надиграване, с
налагане на старте, така че беше много, много добра гала. Отделно, че атмосферата се гледа с приятели и с хора, които са в спорта, е много, много готино тук в Арнолд, защото споделяш, коментираш, спориш. И мисля, че беше много добра сутрин и много, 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 много добра гала. Мейн ивента заслужи ли си да бъде мейн ивент? Определено, защото сега Шон О'Мали определено доминираше през целия матч, но пък Бран Авер остана опасен до последната секунда. Даже точно в последните секунди успя да вкара ляв аперкът и едно коляно се размина, което можеше да промени целия изход на матча. Възможно е стратегията да му е била такава, защото Шон О'Мали е много разигран, да просто да изкара матча до последните рунди. Той действително, ако обърнеш внимание, той четвърти и пети рунд, нали, натисна просто боя, защото явно това му е натварящо, за да надиграе такъв разигран играч. Не му се получи, но определено, нали, създаде емоции и си беше много интересен матч. Дългоочакваната поява на Майкъл Венъм Пейдж, как я оценяваш? Той излезе срещу подобие на самия себе си, естествено Кевин Холм. Да, сега, вижте, той е хубав маркетингов продукт, защото е много разигран, крив е, интересен е, дори дразнещ, така интересен е за гледане определено. Аз лично не харесвам този стил на игра. Но пък виж сега, той успя да си направи неговата игра, да играе раздвижен. Това е при него, той е характерно, аз го познавам, защото той в Стефан тренираха в една зала, докато Стефан тренираше в Лондон. И от доста време така просто ме е попаднал в погледа. И определено е много дразен с този стил на игра, но пък по някакъв начин му се получава. Той играе много рисково, той дори рискува много, той дори в този матч. Някой път и стара позиция, за да прави такива зрелищни неща, но пък е интересен за гледане. Бойци като него, за сметка на това, че са дразнещи, вдигат лимита на спорта. В смисъл, те правят неща, които се чудиш дали могат да станат или не. Те просто разширяват, нали, кръгозора спорта, така че също са полезни, независимо, че, нали, на моменти, нали, този стил на игра е малко дразнещ, но е интересен за гледане. Успяват UFC вече доста години наред, точно с привнасяне на такива съвсем нещо ново за организацията, да я обогатяват и да остават релевантни на средата, на времето, на промените. Ами ви сега, значи, той има нужда, защото MMA с годините се обособява като отделен спорт, който си има определена техника, за разлика, нали, примерно от първите UFC-та, където може да кажеш нали, определен страйкър, ясно изразен грапор, нали, където бяха ясно диференцирани стилове. Сега имаме вече след години, с годините, когато вече си е съвсем отделен стил, като спорт, т.е. е отделен спорт и стил на водене на бой, за сметка на това се получава, че почти всички играят еднакво и много трудно е някой бой да създаде, как да кажа, да създаде някакъв характерен стил на игра, който да е отличаващ. И заради това те залагат по-скоро на персонажи, защото в крайна сметка, като влязат клетки, всички играят идентично като стил и трудно е се да се отличи персонаж с стил на игра, както примерно на времето Андерсън Силва, Шогун, Вандерлей, Казуши Сакураба, нали, тия класическите грапори, нали, от началото на ММА. Вече тая граница се размива и всички играят ММА, нали. Съответно, за да един боец, за да направи впечатление, той залага на персонаж, нали, да е по някакъв начин да се различава другите като персонаж. Така че такива попълнения като Майкъл Венъм Пейдж, нали, той е свеж, защото той е различен като стил на игра. Не е характерен, е особен, е крив е. Така че, нали, това е малко връщане към това, към началото на ММА, където, нали, привличат очи на хора, които са с характерен стил, което, нали, е готино. Отделно, нали, че това примерно, поне от гледна точка на развитие на спорта, нали, като поглед, ще докара очи на хора, които занимават с такива стили, които са много далече от ММА, както примерно тайкондото, нали, защото има явно, нали, влияние на тайкондото, което е тренирал. Така че това е хубаво, защото това докарва допълнителни очи към ММА, като от средите на хората, които тренират примерно тайкондо, карате и тия стилове. Така че определено е полезен, мен лично много ме дразни, но пък ми е забавно да го гледам. Има доста неща, които дразнят аудиторията, но виждаме, че просто средата се променя, тенденциите се променят, ютубери се бият с Майк Тайсън, което за мен е не, това тотален абсурд. Това с Джейк Пол и Майк Тайсън, за мен това е смъртта на един велик спорт. В смисъл, това е
отдавна бокса е в упадък, което казвам съжаление, защото аз имам пристрастие към ударните спортове. Но отдавна бокса е в упадък, това за мен е едно дъно, нали, вече, което го копае. Смисъл, това е когато един спорт започне да стане само за пари и си губи достойнството, както е и с професионалната борба, нали, която е просто един мъртъв спорт. Това е. Значи в момента бокса умира и това е един велик спорт, нали, вековен спорт, който умира с тия мачове. Затова много, много ме е болна тема и много, много неприятно ми е това. Аз просто съм много разочарован, че човек с такова минало, с такава кариера, не знам сега, не мога да повярвам, че Майк Тайсън няма пари, за да трябва да го прави това нещо сега. Ясно ми е, нали, че иска да спечели много пари от това нещо, но не знам доколко си заслужава. Най-лошото е, че ако продължаваме по същия начин в световен мащаб, не е само, нали, локален, къде ще му излезе края, както се казва? Той край е ясен, все повече хора почват да гледат ММА, защото е истински спорт и все по-малко хора ще гледат бокс. За съжаление. Вярваш ли, че това ще стане? Виж, че в световен мащаб те продължават да налагат много висок стандарт, да се плащат много големи пари. Вися, значи това с бокса се получава за това, че те в световен мащаб, бокса е както футбол, значи там има изградена система за изпиране на пари. Изградена система да вкараш пари като рекламодател, като спонсор и така нататък, да изкараш някакви пари, защото се въртят големи пари. Но в момента, в който гледаемостта стане малка, това няма да е оправдано и с такива изпълнения гледаемостта става все по-малка и съответно спонсорите и хората, които влагат пари като инвеститори в тия спортове, съответно ще се пренасочи към нещо, което има по-голяма гледаемост, защото има по-голяма възвръщаемост. ММА са по-малко парите действително за състезателите, но защото ММА се... специално UFC го наложи това нещо, защото имах приятел, който работеше в Pride Bulgarian, между другото, и той ми е казал там неща от кухните. Значи там се даваха много големи хонорари на състезателите, но нямаха бизнес модел. В смисъл, тях модела им е бил да привличат максимално интересни състезатели, без да им пука какво получава като pay-per-view или като гледаемост, като продадени билети, и съответно, нали, това издържаха, докато имаха пари. В момента, в който бюджета свърши и самата верига умря. Въпреки че Pride беше велика верига като гледаемост, просто като няма бизнес модел и умир. UFC, за сметка на това, че са по-пестеливи към хонорари, при тях е стабилен бизнес модел. В смисъл, те плащат колкото могат да изкарат. И това ги поддържа вече на пазара много време и това като натрупване вече показва и качество. Те показват и нещо друго, което аз съм си забелязал през годините. Ако забелязваш, отделни вериги се опитват да вдигнат бойците по-отделно, индивидуално. Докато тук, дори и самите бойци, като дават пресконференция след мачовете си, казват, че за тях е чест да бъдат шампион на UFC. Тоест тук марката е водеща и около нея са останалите. Тоест те са второстепен. Вече да. Виж сега, UFC е топа на този спорт. От професионален гледна точка. Просто с... И то е благодарение на това, че успях да се държа, защото ти като се задържиш на един пазар, нали, ти всеки път, нали, като правиш нещо, виждаш какво работи, какво не работи. Сега правят и грешки. Обаче като имаш изградена някаква система на работа, като нещо е грешно, нали, и имаш някаква отчетност, а те имат много отчетност, много статистика вече, защото просто го разработили като модел. Като нещо не работи, просто го разкарваш, нещо като работи, го добавяш. Виж сега напоследък те как вкараха примерно такива ютубъри и такива интервюта, които са сравнително такива, така, не глупави, ми просто по-странни, такива, по-безмислени, но пък са забавни да видиш как ще отговори примерно някой, който ти е интересен като боец на такива някакви шашеви въпроси. Но това нещо, като показва, че работи, че привлича очи, те го добавят и сега има примерно трима чирени такива инфлуенсери, които реално правят име с това, че задават някакви супер странни въпроси на... Включително Нина Драма и... Нина Драма и подобните там. Ария Хелани дори каза в студиото си, предпоследното си студио, каза, че няма намерение дори да я обсъжда, защото според него това не е журналистика. Не, но привлича очи. И това е, че те са гъвкави, те виждат какво работи и което работи им привлича очи, те го прилагат. И просто
Той е вече една машина, която си работи. Това е друга една безкрайна тема, защото с съсредоточаването на толкова капитал към инфлуенсърите в правенето на безмислени материали. Не говоря за Нина Драма, по принцип говоря за материали, които няма никаква полза от тях. Това има, както се казва, backfire. Има обратен ефект спрямо тези, които пък се опитват да правят нещо сериозно. Защото спонсорите се отказват от тези, които искат да правят нещо съзидателно и сериозно, за да се насочат там, на там, където са гледанията. Еми сега, от моя гледна точка е това, че се опира до това дали самия спорт като спорт се опитва да бъде изграждащ и съзидаващ, нали, което за мен е смисъл на спорта като цяло. Нали, да дава нещо като насока, като дори като образование, нали, на по-младите хора, защото обикновено по-младите хора, нали, го гледат. Въпреки че си го гледат всяки хора, всяка възраст. Или от това просто да събира очи и да прави пари. Според мен има баланс, понякога много често просто няма спорт го нарушава за сметка на печо барството, което е разочароващо специално за мен. И не знам. Може би има някаква златна среда, където... Трудна за постигане. И не знам дали е трудна за постигане, по-скоро не винаги искат да го постигат. Зависи каква е целта сега. Проблема е за мен е, когато минат прекалено много на страната на печо барството и забравят това, че спорт трябва да има и съзидателна страна. Една малко по-висша цел. Еми, аз така го разбирам. Благодаря ти още веднъж за това участие. Благодаря ти, че споделихте заедно с нас тази нощ, вечер, сутрин. Благодаря за поканата. Аз си ставам рано да тренирам по навик, така че ни ми е време. Беше много приятно. И най-вече да чуя мнението на истински специалист. Е, благодаря ти. Благодаря ти и следващия път пак ще сме тук. С удоволствие.